Чао с Boy XX Shadow и днес ще ви покажа едно прекрасно нещо, който не знае как да си изтеглите интро. Значи, ето това приложение видео, трябва да го изтеглите от Google или Google Chrome. И оттам ще ви покажа, че видео шоу е същата работа, оттам трябва да го изтеглите тия две приложения. Сега, който има това приложение видео, натиска го. Ще ви покажа. Така. Пишете тук на търсачката. Intro no текст. Така. И тук визират всякакви интрота, които искате. Нека да чуем това. Да, само да го видим. Не е зле, ама да ви мъкните. Това е готино. Така, това го покажа за телефон. Искате 720p HD, натискате го. Искате Start, Download. Така. Ето, сега да ви го покажа. Какво да правите с видео шоу. Така, искате видео редактиране. Натискате спомена някой ваш клипетело видео, само едно от тях, ето, старт. И така, натискате Pro Edit. Субтитри. Така. Натискате и изпишете пълно вашето име, аз ще напиша ми. Така. Да видим. Съгласен съм. Малко е така, вижте, ако големява. И ето и се получава. Пак трябва да го направя това. Мисъл... До края на клипа ще си бъде това. Ми дай да го чуем това. Супер. Така, готови сте. Натискате ето тук. Save to Gallery, натискате Fast Mode. И така ще ви се зарежда. Сега ще ви кажа как да сглобите и някакъв клип. Така, ето ги. И сега трябва да отидете само във вашите видео. Ето ги. И ще го откриете. Сега ще ви покажа как и къде трябва да сглобите това. Абе, махай се, бе. Буклук. Така видео шоу, пак отивате. Сега натискате видео редакт пак. Тук натискате вашето видео шоу и там вашият клип, който сте снимали, го намирате. И натискате старт. И както ви казах по миналия ми начин, натискате това, Save to Gallery, Fast Mode и то ще ви се зарежда, но не чак толкова бързо. Изчезва и И това беше като този клип. Надявам се нещо да сте научили от това, който иска да си изтегли интро. И за тези мои две приложения мисля, че сте слушали как да си ги изтеглите. Чао! Лека вечер!